Това място се намира в Средня гора, на северо-запад от Панагюрище на разстояние 2,5 часа. Наоколо са селата Мечка, Поибрене и Петрич. Самото място в Борище е между две високи бърда в долината, отдясно на малката рекичка, която го мие от едната страна със своята бистро студена водица. То представлява един трап, голям колкото един обикновен харман, като че нарочно да беше копан от брега за нашата цел. Наоколо е заобиколено с гора, повечето гъсти букови шубраки, а посред е поляна с 3-4 високи букви. Освен върха на противоположното бърдо, да се види от което се съзираше тук там между шумата и една малка част от небосклона, нищо друго не можеше да се види от оборище, като че не беше то гробница. Според свидетелството на Димитра Гайдарджията от село Мечка, оборище било познато от оковете люде само на някои хайдути и джи. Братя, дълго мислих за той, защото сега ще издума пред вас. Докато лежах на хладната земя под къщата на баба Станка, а отгоре топаха нозете на изядниците, които ме търсиха в хмуростта. Седях и едва се сдържах да не рипна и да му държа каструлите. Но знаех, че ще трябва по-късно аз за делото. Припомнете си сега, когато ние дойдоха преди време тук с една идея. Ние дойдоха от никъде, бяхме никои. И народът ни посреща с готовност, прегърна нашата идея. Представете си какво ще бъде сега, когато започне да прииждат на таласи. Разни политици, авантюристи и философи от държавите наоколо. Гърция, Русия, Сърбия. Те вече имат своята независимост, вече мислят за други цели, за многославянски идеали. Но ние още трябва да мислим за нашето българско дело. Амин! Зато и аз казвам, нека изискаме едно пълномощие от нашите депутати, което да казва, ние ще го подпишем и то ще казва, че цялото командуване на въстанието ще бъде съсредоточено в ръцете на апостолите тук. Ние сме тези, които ще избираме командири за армията. Ние сме тези, които ще вдигаме народа. Народът нас трябва да слуша. Сега, не ме разбирайте погрешно. Аз, душата си и в ума си, съм славянин. Но преди всичко, ние трябва да сме българи. Не ще понеса аз да се вее чувств пряпорез на Търновград, да бил той и на друга славянска нация. Не ще могат всички ми да слушат, да се пее за друго име из Балкана, различно от това на майка България. Аз казвам, нека първо изкърпим нашата страна черга, пак тогава да се занимава с велика кауза. Да, правда дума предлогата, Бековски, дайте да се подпиша. Вече, най-барем и аз тук подпис да туря. Да, турай. Нам не ви трябва никакво пълномощно. Нашата цел е да дигнем байрака и да обявим въстанието. Пък нека народа сам да си избира водачите. Защо ние да не сме тези, които ще командуваме въстанието? Да, ние не сме някои прочути войводи. Нямаме много опит в счетуването. Но ние сме най-доброто, както България в момента. И да се намерят други. Те пак на нас са познати. От нас ще се учили. Истината, братя, е, че народът е неопитен. Българският народ иска да се освободи от едната тирания, но ще се надене на друга. Няма да си за какво става просто документ тук. Обяснявай или връщам подписите. Господа, всичко, що аз правя, го правя за родината и за каузата. На някакви си тук философи, които са измежду вас, това може да не се нрави. Но аз не съм тук да работя в тяхна полза. Ние не искаме тирани, бил той турчин или християнин. По-добре е да стоим под още 500 години под турския ятаган. Вместо да подпишем това предателство, което да ни върже ръцете и да върже ръцете на уредието на нашето въстание. Гетини, петричени и вие, муховки свечи, как сте шинета. Елате ми за последен път, дойдете ми, ако не на помощ, то поне да си кажа последно с Богом. Аз тръгвам. Тук сме! Братия, от 3 месеца сме заедно. 3 месеца, много тежки моменти.
Когато за първи път ме видяхте, аз казах много тежко слово да махна тиранина. И точно тогава имахте правото да ме предадете точно на него, защото не ме знаете с този човек съм. Но що минахме през толкова сега, братя, точно когато вие имате шанс да видите, да докажем, че ние милеем за вас и носим вашето добро, защо сега вие се съмнявате в нас? Остави ги, бате! Ние не сме тук да си губим времето за кефа на някакви си философи. Принуждавате ме да ви напусна. Ако съм убил някого тук от вас, което сигурно се е случил казна своя темперамент, съжалявам, но аз ги напускам. С Богом! Приковски, не дей! Не дей! Какво не дей? Аз ще имам так да дига възстание! А вие предчето знаете! С Богом, Бог те с вас! Стой, войводо! Стой, че ни местеш, той е арестиран. Не мога да разбера аз. Що за хора сте вие? Да, вие пише тук една невинна книжка. Вие ми дигате гилотия до Бога. Искате да си поедете по нивите. После отивам си от вас. Вие ме гоните. Без мен нищо не сте могли да направите. По-моему, братя, вие се делите из дома си. Аз с такива хора не виждам как ще се дигне въстание. Кой не иска да подпише? Кой? Вие тук и вашите драматици. Войводо, каквото и да предлагаш ти, ние ще подпишем. Да. Добре. Кажете ми, тук е прав текст. Ще се вдигаме на бунт? Да. Или ще си бъдете реал? Повек Тимаков. Бунт! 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 За нас! Тогава първо подпишете той. Всичко ще подпишем. Братя, ние сме синове на майка България. Борим се за една кауза. Не трябва да има дрязги и кареци между нас. Не трябва да има недоверие. Нали, брат Соколов? Правда е, щото мъщи. Проче, братя, две думи искам да кажа. Извинявам се за недоверието, което показах към теб, Бенковски. Извинявам се за недоверието, което показах към вас, братя. Моето сърце е в майка България. Аз я обичам. И искам да кажа, че съжалявам всичко, което съм направил, защото всичко, което съм направил, е заради нея! Браво, думаш, бате! На заседанието на 17 априли 1876 година се решиха важните въпроси около провеждането на въстанието. Набелязана бе дата за пукване на пущиците, 1 май, а същата и дата за всеобщото известяване на всички българи, 25 април. Бяха уточнени и стратегическите места за вземане. Градовете и селата трябваше да бъдат изгорени. Кои бяха Пловдив, София, Татар Пазарджик, Одрин и много други. Европейското да се прави службата население. Как ще да карат да минува, къде трябва да боевете. Сега се гарантира безопасността. Българи, турци, мъжете и всички! И ти месеци! Врака в Татар Пазарджик, за да стори най-голямата беда и предателство. Осуетявайки срещу Мазависо във въстанията. И ти ли бъдете? Предател! Гяури! Дома на я! Дошъл съм ага, да ви съобща страшна новина. Каква страшна новина! Няма време за твоите временни кипели! Аз съм покорен роб на султана! Знам ага, не искам да ви обидя. Народът се дига на въстание. Искат да се обърнат срещу султана. Те се събират, те заговарят срещу вас. Що думаш ли я? Кръвчицата ще им изпия! Рая с рая! А ти идваш тук и съобщаваш всичко, което знаеш! Иначе
Простите ще ти отрежа, езикът ти ще откъсна. Стая кама! Коя кама? И тъй се случи, че Ненко разказа всичко на Агата, че предаде своите братя за златици, до също като един Юда Искариот. Проче, говореше същото и нещо е станало и в Коприщица, от някой си Чернио, който също тъй надена одежите на Юда. Чудесна работа! Тази сутрин някой от нас ще се били разстояни. Изглежда някой е опаден на султана за нашия план и султанските кучета са ни надушили. Да казвам, че са бунт да удари. Така че да ударим и ние! Свобода! И смърт! Да! Бунт! Ако вие, братя, сте истински патриоти и апостоли на свободата,